Какво трябва да очаква пациент след вадене на горен мадрец? Генерално ваденето на горни мадреци създава много по-малко проблеми в сравнение с ваденето на долни мадреци. Когато екстракцията е извършена максимално атравматично, за да се предпазят съседните зъби и меки тъкани, по-скоро говорим за дискомфорт. Рядко има болка, която би трябвало да е с тенденция да намалява и до четвъртия ден да изчезне. Ако след четвъртия ден има болка, която да ви кара да пиете хапче, задължително трябва да се обадите на вашия лекуващ лекар, който най-вероятно ще поиска да види раната на място или ще ви назначи антибиотик. Хубаво е, когато ваденето на мадрец не се случва по спешност, устата да бъде предварително почистена, тъй като това намалява до минимум възможността от възникването на инфекция. Все пак говорим за открита рана в устата. Възможно е да се появи синина в областта на бузата, където се поставя опойката. Тя изчезва след около седмица до 10 дни. Възможно е да се появи отток, който също започва бавно да се свлича по меките тъкани и е най-голям първите 2 до 3 дена, като на 4-5 ден би трябвало вече да е започнал да спада. Рядко при ваденето на горни мадреци се получава ограничено отваряне на устата, но понякога път можем да го наблюдаваме. То се задържа около 2 седмици и след това пациент отново започва да отваря и затваря нормално устата. Това са най-честите неща, които може да очаквате след вадене на горен неусложнен мадрец. Благодаря ви за вниманието. Аз съм доктор Стефанов.